Здравейте, аз съм Светлин Наков и се занимавам с програмиране от много отдавна. Занимавам се от както имаше компютри правец, пишехме на Basic, след това тръгнахме да пишем на Pascal вече в правец 16, по-нататък преминах на Delphi, вече под Windows и лека по лека поех, когато станах студент с Java технологиите, 7-8 години писах на Java, след това писах междувременно и на C-Sharp и на с .NET технологиите и в последно време се занимавам и с JavaScript и Python, така че всякакви неща са минали през ръцете ми, и бази данни Oracle, и информационна сигурност, и криптография дори. Но голямата ми страст е всъщност обучението, образованието и подготовката на софтуерни инженери. Аз съм основател и двигател на 3 софтуерни академии. Още от 2004-2005 година беше първата, след това най-голямата софтуерна академия в България, която така направи известна тая дума и фраза софтуерна академия, и след това вече е софтуерния университет, където направи тая цялостна програма, многогодишна, която вече е много по-задълбочена и сериозна. Много се радвам, че ще бъда част от преподавателския екип отново, защото софтуерът ми е истинско вдъхновение. Откакто сме го създали с колеги, ни обучаваме и преподаватели, и създаваме учебно съдържание, и подобряваме обучителна методика, вече правим и интерактивни платформи за целия свят, така че е наистина сте попаднали на най-доброто място, където може да учите програмиране. Така че ви пожелавам успех и ще се радвам да се виждаме по учебните занятия. We'll be right back.